Не можеш да си купиш щастие, са казали хората. Но можеш пък да си купиш бензин, което буквално е същото нещо. Така че, наливайте догоре и бъдете щастливи. А я западнал те, братя. Здравейте, хора! Днес съм се оговорил с един колега от Търново да ходим на шипка и сложих раненчката и тръгвам самичък, защото никой не ми се връзва на акъла, няма свободни хора и така, тръгвам сам, не ме бърка. Здравейте, драги зрители! Включвам се докато обработвам този клип, за да ви кажа, че това ходене до шипка го снимах без никаква стабилизация на камерата. И ако ви изглежда малко едно такова, че вибрира, че играе, че подскача изображението, ако ви идва в повече, напишете в коментарите, за да знам дали да продължавам да снимам така или не. Насладете се на клипа. Днеска времето е добре. Сега се качвам скоро под Балканската и тръгвам към посока Казанлък. То направо ще смина през Казанлък, не? Към шипка. Там не знам как се оправя с навигацията, между другото, защото нямам. И един момент само да смахна дъвката. Не правите така като мене. Мамка му. Мамка му. Аре бе, стига бе, насякъде ли ще се лепнеш сега бе? Е, значи, богу! Днеска две коли ми сякаха пътя, една котка ми сече пътя. Какво още ще стане днеска, не знам. Дано нищо лошо да не става повече. Е, баси. Карам нормално, няма да бързам. Ще поддържам някаква такава скорост. Интересните кадри ще ги оставя от пътуването. Скучните, като правя път и нещо друго интересно, което не се случва, ще ги махна. И така, насладете се на клипа, мисля, че ще е готин, най-вероятно ще е на някои части, тъй като има доста път, ала-бала, задни гуми, тилни, тъй че, мисля, че ще е готин. Не знам дали споменах. Преди време ми свърши спрея за веригата и се бях взел спрей от Lidl. Беше много ефтин, 4-5 лева нещо такова. За вериги пишеш спрей за вериги на всеки 600 км, ама баба там се пръска. И играх си аз, както се го правя, пръстенче по пръстенче, звено по звено, пръскам се аз. Напръсках цялата верига, да гледам нещо и тя веригата изсъхна, не стана мазна. Пръснах отстрани на една дъска в гаража и не е мазно, това нещо се изпарява, все едно е обезмъслител, брейк клинър. Викам, бре, аз мога или не мога? Взима го, мъжката разрусена, нали пак, почнах да пръскаме да върта гумата едновременно, викам, е сега, ако ми се смажеш, няма кога се смажеш, разбираш. Изпръсках целият спрей на веригата, цялото плаконче и веригата не се смаза, тя се изми. Изми са, хора. Тъй, че не скупувайте спрейове от Lidl за смазка на вериги. Става за чистене. И друго. Взех си спрей на Moto. Moto MC Care Road Plus, нещо си, ала-бала. Пръскам аз този спрей. Първия път.
няма проблем, нали, пръска са. Обръщам се отзади да взема едно парцал, че завърши отстрани веригата, където съм я нацапал с спрея новия. И парцал ми залепна за веригата. Бах, как ме духна вятъра. И парцал ми залепна за веригата. Това нещо съхне толкова бързо, толкова е силно, че няма чистене. С предния ми спрей ипон не правя реклама. Не ми е платено да правя реклама или да споменавам марката, просто го казвам. С предния ми спрей ипон пръскам се веригата. Обръщам се, взмам си парцал, че забърсвам я, блесва. След време, като дойде време пак да я пръскам, пръскам това, забърсвам пак веригата от мръсти, пръскам си я, после пак си я забърсвам от новата смазка и всичко е точно, веригата ми стои мазничка и чиста. А сега този спрей от така лети на веригата, стои като някакво лепило и по него лепнат допълнително бокуци и прахоляк. И е много тъпо, разбирате. Писах в една стивенска група с някой да направим бартер. Да ми даре ипон, пак аз да му дам този спрей, ако му харесва повече, обаче все още никой не ми се е навил. И днеска пръскам с този спрей за втори път. И какво се случва? Гледам веригата, много мръсна. Пръскам с този спрей. Отначало първият път като пръсках, беше бледа смазката. И днеска пак беше бледа отначало, обаче по едно време излезе за бяло от този спрей. Все едно бяла боя. Друсах пак. И почвам да пръскам. Бяло цамахна, почна пак прозрачно да си излиза с маска. После пак бяло, пак прозрачно, пак бяло. И много тъпо, сега веригата ми стои на петна. И всеки път ще трябва да е чиста веригата. Не всеки път мина две смазвания, ще трябва да е чиста. Се дразна, защото сега на всеки две смазвания ще трябва да бърша, да мия веригата. И то ще стане, защото паприкаш. Голяма мръсотия е това. А с предния спрей съм мил само един път, то просто е така. Защото те ми скимна, нямаш какво да правя. Обаче сега ще трябва да мия на всеки два пъти смазка. Следващия път ще я мия и ще я смазвам. Голям кеф. Много яко. Едно болче между другото ми е разхлабено. Не знам как е станало. И едва тук стани, то беше разхлабено. Не го завих, защото 600 грама, с който затягам камерата за каската, ми е четворка и това болче 600 грам стои, то е четворка, 4 мм. И го затегнах, обаче това горното нямаше как и не ми се притираше до вкъщи. Защото времето им напредва. И не само да тяга това горното, ако излети, излети, няма да отиде тази пластмаса. Държи се още на две места. Тъй, че всичко е точно. Ако излети, ще вземем много и ще давим. Няма проблем. По принцип, трябваше да ходим към шипка с Дидо. Обаче му излезе работа. И в момента отивам самичък на там. Нагоре завоите не са много готини, има доста остри. Миналия път, като ходихме на шипка с Тончо и още някакви беше. Дидо ли? Да, с Дидо и Тончо, като ходихме на шипка. Единият завой го изтървах, десен обратен. Го изтървах, бях легнал, нали? Обаче усетих, че отивам към лосовата линия и няма да успея да взема завоя. И не се издвижих и с много голяма скорост. И просто изправих и спрях на е толкова от пясъка до банкета. Хората се говорят телефончето, пътуват се, изобщо не отразяват огледала, това и това.
Аз като дигна малко повече скорост и сякаш ще отива назад, носа ми се опира тук и те в етварието е пред носа. Нали ме разберете, да знам. Сигурно е доста шумно, но какво да се прави? Не съм си пуснал музичка, така че единственото ми забавление е да говоря на вас, т.е. на себе си. В момента на себе си, но вие ми слушате след време, нали? Което е окей. Че няма да карам бързо, не мисля, че карам бързо, просто не искам да се влача, защото да караш с колите по този път е влачене според мен. А така не е идеално, темпото е супер. При другото 50 евро часа, но все още нито една мушичка не ме е справа по каската и все още виждам кристал, чисто, прясно и изгладено, много добре виждам през този визор и надявам се да нямам всички върху камерата, защото е много тъпо като се появи някаква така черна точка от време на играна, нали? Тъпо е, да. Тук са асфалтирали, готино. Горе около 50-я километър ми събаря една чертичка на резервуара, сега ще видим как ще е това каране. В момента съм изправен на мотора, вятъра ми бие, той се тормози повече и следователно разпора се дига малинко. Мога да спусна дълг, ще ме виждат по-добре. И така продължаваме напред. Кратко включване беше това. Отново. Бре, като намаля на толкова и ми става горещо. Едната четвъртичка я няма. Нормално. Всичко е под контрол. Всеки вечер се размазват мушички. Вече преполовихме пътя, остават ни още около 30 км до шипка. Все още го мисля как от казанлък ще се оправя да изляза към шипка. Не знам дали има табели, ще се огледам преди да спра да се рова телефона. Вече сме близо до Казанлък, на около 10 км. Забравя да спомена, че вече на камерата няма стабилизация, изключах я, защото тя изрязваше 10% от
големината, широчината, височината на картината. И ще видим сега как е. В момента е на най-широката настройка. Мисля да я върна на предната, която е широка, тази е по-широка. На широката, на предпоследната настройка, мисля да я върна. Обаче се притеснявам, че много ще приближи и няма да се вижда голяма част мотора. И ще се вижда или пътя, или мотора. И не знам, в момента не беше времето за тестове, като правя някоя влогче по-наблизо, по-накратко, ще пробвам. Здравей, Казанлък. На къде е шипка? Може ли да ми кажеш? Тук има гадни шахти. Пък може да се спомня пътя, не знам. Но обаче ме заболява кръста и гърба. Номера ми е добре. Тук е не е паднал, имам предвид. Трябва да питам някой тук ще не къде е шипка. Защото не ми се отваря това, навигацията. Я чара го питам това. Добър ден! На къде е шипка? Ето се товари е едина. Така? Следващия е другия. Така? Да. На третия е на моста на реката. На белата на тясно Габро, Русе, Велико Търно. Добре, благодаря много. Най-горния мост, като тръгнеш по реката, най-мощ е на моста и веднага пак надясно има табел на пиши Габро Русе. Дали ще виши паметника на шутка. Добре, благодаря. Третия се добавя, надясно. Добре. Аз не е потока, ако нещо има, аз ще се видя. Добре, благодаря много. Лек път. Значи той е втория стовар, на третия стовар надясно, табилата Габрово Русе. Не е табилката, бе. Горе на капанчето ще чакаме с колегата. Починим 5-10 минути, пием една вода и се качим до паметника. После оттам тръгваме за Габрово. Долу горе 40 метра, много хубав готин асфалт. Тук сега напред ли? Да го питам този пич. Извинявайте, за шипка на къде? Направо. Само напред. Само направо. Ама тук завивам ли наляво или? Вие сте ляво, после надясно. Добре, благодаря. Ей, мисля на къде бе? На кръгло от къде? Стара Загора. А, ето тук надясно, да. Ето тук преди бяхме спирали, преди тук нещо се разляло. Ето тук малко по-нагоре, но пък като взехме на шипка, бяхме спирали да почуваме на едно широко място. Нагоре едно такова мъгливо, да не вали там. Че иначе ще е ковци. Някакво мараняса от такова. Става по-хладно. Силно се надявам да не боли нагоре. Ух. Аз съм тук ли трябваш да фана? Сигурно. Я да дам. Предполагам. Трябва към паметника да отида нагоре. Не мога да спомня дали минавахме през селото. Така как друса. Град Шипка ли е? Село Шипка ли е? Не знам. Град Шипка може. Сега ще се изложа.
пред вас, драги зрители. По-големите, по-мъдри и по-умни ще му оплюят. Ама какво направя? Такова е днешното поколение. Ехали от тюм. Някак се човек се чувства много свободен, така като няма идея къде от тюм. Просто като кара някъде. Ой, примерно го видях. Сега може този път, където отивам в момента, да не води на никъде. Пък може да води на правилното място. Никой не знае. Сега да някой човек ще справя го питам, ама. Връх шипка. Да, на правилния път сме. Не знам колко батерия имам, но трябва да ми стигне. В момента 1.15, аз от 12 някъде почнах да записвам. Проход шипка. Мога пък да спра, да опитам да видя колко батерия имам. От скоро ще съм горе, ама все пак. Я. Ще светне ли нещо? Мога да справя за епизод. Колегата е със същия мотор като моя 2.5 RR 600 кубика. No, I don't take.